Райко огря земята, а ние си хуртуваме още от нощи. Нямат край нашите приказки, не ни стигат нито един ден, нито една нощ. Райко ще ни грее и ще ни свети и ние пак ще си говорим. Като кажа Райко, все едно казвам рай. Ама сигурно и в рая слънцето грее без да залязва. Райко е много красив момък. Брата на зорницата и на всички звездици по небето. Аз съм го виждала. Насън ли? Не насън, сестро, наяве. Яздешеком и мина като вихрушка през гората. Ти си сънувала. Слънцето не може да се види с просто око, както и рая не може да се види. Слънцето живее в голяма златна пещера през три морета. Де ще го видиш? Тату, откъде го знаеш? От моите баби, пък те от своите баби. Айде сега стига с твоите баби. Знаете ли, че Слънчо има майка, която всяка вечер го чака? Слънцето обикаля земята и се прибира много сърдито, защото е гладно. Майка му веднага му дава 9 фурни хляб и след това Слънчо разказва на майка си какво е видял по широкия свят. Че какво има да разказва? То живот като живот. Аз, когато бях при Слънцето... Ти луда ли си? Как ще отидеш ти при Слънцето? Нали ще изгори цялата? Ако искаш, вярвай, ако щеш, не вярвай. Бях при Слънцето и чух как той каза на майка си, че иска да се ожени. Слънчова сватба да вдига. Е, само не казвай, че за теб е искало да се жени. Позна. Слънцето може да се жени само за месечината. Че аз? С какво съм по-долна от месечината? Ти съвсем слънчаса. Зайди, зайди, ясно слънце. Зайди, помрачи се не слънце. Зайди, зад вратата на златния дворец за слънчовата женитба и не смех да мръдна. Искаше слънцето да се ожени, ала майка му не дава. На помощ ти дойде таралежът. Дойде с магарето си и му сложи камък вместо сена. Защо? Пита слънцето. Ами да свикваш! Зъби се таралежът. Сега като се ожениш и се народят много слънца, всичко ще изсъхне. Слънцето се натъжи и се отказа да се жени. Ти ли да народиш слънца? Никогиш. Ти можеш да народиш само от думки и приказки, ама слънца не може. Айде, видите ли, е там потока, дето отива в планината и прилича на змия. Те там една истинска змия се опитала да изпия очите на Слънчо. Ти пък. И ти ли си била там? Ама вие все по стъпките на този Слънчо сте ходили. Айди пък. Ходили сме. Цяло лято вървях по него. После тя зимата вървя по него. Да. Има два слънчовци. Един летен и един зимен. Има хиляди слънчовци, ама във вашите глави. Я вижте сенките си, ма вижте ги сенките си на земята. Е, кво? Това са сенките от слънцето и те показват много неща.
Ако сенките ни са цели, значи сме здрави и щастливи. Ама ако не са цели... моята е цяло. За вашите не знам. А моето е много дебело. Е, как няма да е дебело, като ти не спираш да ядеш хляб? Вижте, ма вижте! Сенките ни се отделиха от земята и тръгнаха сами по пътя. Ей, Слънчо, ни води някъде. Хайде да го последваме, че иска нещо да ни покаже. Хайде де! Хайде де! Попей, попей! Води Слънчо, не знам, но когато изчезне, настава студ и мраз. Небесните ангели са повдигнали Слънцето и са го завъртяли. Ех, лятото си отива, идва зимата. А ти отде ги знаеш тия работи? Е, как отде? От нейните 100 000 баби и прабаби. Като си притворя очите, виждам ангелите и Слънцето. Я чакай аз да си затворя очите и да видя ангелите и Слънцето. Ъх, нищо не виждам. Ти видиш ли ги? Като си тръгва Слънцето, всички светци обличат по 9 кожуха. И тръгват след Слънцето да го молят да върне лятото. Аз не знам, що говориш, обаче аз и обичам Слънчо. Почиташ ли го? Почитам си, Слънчо. Почитам си, Слънчо. Сутрин като стана, обръщам се там, дето изгрява Слънцето. Прекръствам се, измивам се. Ако Слънцето вече е изгряло, не можеш ни да ядеш, ни да лежиш срещу него. Като залезе Слънцето, не са мете, не са и простира дори. Аз така правя. Ти не си мела една година. За прането да не говорим. А пък снаха ми загубената. Оф. Да вземе да изхвърли водата от бебето, след като Слънцето е залязло. Еми колко пъти казах, че тази вода трябва да се излее рано сутрин срещу Слънцето. И да се каже, както расте Слънцето, така да расте и детето. Ма тя пък вашата снаха па от нищо не отбира. Отде я намерихте такава? Моята баба ми казва, че... Стига своите баби! Казвай, ако имаш нещо да казваш, моята баба, баба ми, прабаба ми... Че кога се булка забулва, се обръща към Слънцето. Мъртвеца се полага в гроба с лице към Слънцето. Моя, като колеше агнето за Гергьов ден, се гледаше да бъде обърнат към Слънчо. Аз имам у нас едно Слънце. Ама истинско ли? Е, почти. Слънце, издялано от майстор резбар. Върху сватбения ни съндък с Пенко. Ей, тъй да ни спомня за нашата слънчева женитба. На вашата слънчева женитба валядаш като изведра, ме не помниш ли? Не помня. О, дъжда ни намокри чак до кости. Аз като меся погача и отгоре слагам едно слънце с лъчите му и всичките му неща. Браво! Да, за да ни е слънче в живота на всички ни. Сестрици, дай. Слънцето залезе. Отива в златния дворец при майка си. Хайде ние да вървим, че пак ще нощуваме в гората. Хайде! Ох!
Аз вярвам безрезервно съдбата, вярвам предопределението. Ще ви кажа, бях на 12 или 13 години. Родена съм в село Желинци на 4 км от Кюстендил. И всички мои приятели са ученици, заминаваха на екскурзии из България до някой град, София. Аз никога не отивах на тези екскурзии, поради простата причина липса на пари. И при едно такова заминаване, аз много плача, много нещастна до оградата на нашата къща сама. Няма никой. И отдолу по пътя идва една циганка. Тогава ми се видя много хубава, с много красиви шалвари. Тя дойде до мен, спря се, гледа ме мълчаливо и каза: за какво плачеш? За какво плачеш? Ти си родена със звезда на челото. Ти по света ще ходиш. Погледаме още една минута и си отиде. Аз продължих да плача, но си спомних много по-късно. Бях вече обиколила половината Европа, когато се сетих за тази първа среща моя с ясновидка. И тогава си спомних какво помислих. Да, да. По света ще хода, аз не мога до София да отида. Винаги съм пяла. От дете съм пяла, защото жените в моето село, включително и моята майка, пееха прекрасно. Ние като деца тичаме около тях, мъчиме се да пееме, да учим, да им подражаваме. Така че аз съм пяла още от малка, но никога не съм смятала, дори не съм мечтала, че ще стана певица. Когато завърших 11-ти клас, получавам едно писмо: явете се на един национален конкурс Българско национално радио. Тогава имаше ансамбъл за народни песни при БНР. Вижте, когато нещата, както аз казвам, са благословени, свише те стават. Не бях напускала границите на Кюстендил, както казах, но се качих на влака, дойдох в София, взех едно такси и отидах в Българско национално радио. Имаше над 400 човека на този конкурс. Явих се, как съм пяла, какво съм пяла, не помня, но бях прият. Бях на 19 години. Така започна моето развитие като певица. Първият ми диригент беше Борис Петров. Той беше изключителен човек. Много бащински се отнасяше с нас. А ние всички почти бяхме на една възраст. Всички големи певици на България. Янка Рубкина, Калинка Вълчева, Кремена Станчева, Павлина Горчева, Стоянка Бонева, Елена Бошкова, може би, много изпускам в момента, но ние бяхме почти на една възраст. Бяхме много млади, много ентусиазирани. Учехме се да пееме. Това беше едно голямо удоволствие за всички нас. Никога не съм предполагала, че с българската народна песен, разбира се, в по-късни години, аз съм била много млада, разбрах какво велико изкуство е създал нашия народ. Аз смятам, че българският народ е гениален, защото с нашия фолклор, с нашите народни песни, ние изправихме света на крака.
С тези песни ние спечелихме световната награда Грами 90-та година. И това са световните най-големи зали, в които имах щастие да пея. Аз съм се чувствала горда, че съм българка. Това са сцените, на които съм плакала от това чувство. Така се изградих като певица. След това имах вече на, може би съм била 27-8 годишна, но имах друга такава много ясна среща с друга яснобитка, пак случайно. Стоя на Александровска болница на спирката тролейна, много хора. Чакам тролея. И в това време някаква жена ме гледа толкова проницателно, че аз взех да се смущавам. В един миг помислих да не ми да я познавам, не я поздравих, пак я погледнах, не я познавам. В един миг тя дойде при мен и казва: «Вие знаете ли, че ще пътувате за Съединените щати?» Аз се засмях, казах: «О, няма такова нещо». Има, казва: «Ще минете над много голяма вода. На много голям град ще бъдете безкрайно щастлива». В това време идва тролея, тя хуква нататъка, обръща се в един миг и ми казва: «И после много пъти ще бъдете там. Качи се на тролея и замина». Аз останах и казах, преди да се качи, казах, нали, над много голяма вода, и аз си помислих, някъде щях да хода в арабския свят. Да, тя вижда вода. Преди да се качи на тролея, тя се обърна и каза: не, виждам американското знаме, ще бъдете много пъти там». И за мое щастие, аз кръстосах щатите, Съединените щати и Канада 10 пъти. И солово, и с хора мистерията вече по-късно на българските гласове. Втората ми среща с така вече осъзната, че има такива хора, вече вярвах в това, че има такива хора надарени свише. След това в моя живот, аз цял живот чета духовна литература, много искам да зная по този въпрос, и сега мисля, че няма случайни неща. Всеки от нас идва тук. Сега някои го наричат мисия, други предопределеност, но всеки идва с някаква задача. Сега дали ще я изпълним или не, тук
свишеният е даден свободния избор и всеки избира какъв да бъде. Но в моя живот до този момент няма ден, в който аз да не съм благодарила на съдбата за този прекрасен дар да пея. И ако отново се появя на земята, аз отново мечтая да пея. Искам да кажа и за една друга, много вълнуваща за мене среща, когато сме имали от тези пътувания концерт в Сан Франциско. Там е била Гуру Май. Това, вие знаете, те са много висши духовни санове от Индия. И като отиваме в Ганашпури, катедралата е много малка. Отвън има хиляди хора. И разбира се, много световни известни състави. Нашия хор, понеже е много скъпо, бяхме само 11 души, само солисти. И казаха една песен да изпеем. Но комичното беше, че ние бяхме с национални костюми, но в катедралата не можеше да пееме с обувки. И бяхме с костюмите и боси. Това беше една доста комична така гледка, но трябваше да се справим и справихме се. Но тя, понеже много ни харесва, поиска да изпеем още песни. Ние ги изпяхме. Единственият човек, който седеше в катедралата, беше тя. Като кралица с червено, дълго, наметка. Тя е една много красива жена, на която снимка се вижда само палеца на десния крак. Така, изпяхме песните. Тя не говори. Тя, а около нея армия от млади хора, момчета, момичета, които говорят по 3-4 езика, чужди. Тя само така казва, всичко тича. И едни кучета, което много ме впечатли, далматинци, които влизаха по тая червена широка пътека, когато наближат до нея, пълзат и лягат пред нея. Когато само им каже така, те си отиват. В това време тя ни направи знак не да излеземе, а да слеземе по стълбичките при нея. Ние така в една колона слизаме, тя ни поглежда в очите, в една кошница взима по един гердан от истински камъни, подари на всички ни по един гердан, всички бяха различни. Когато си дойдохме в България, установихме, че на всеки камъните отговарят на зодията. Интересното преживяване за мене, едно от тези момичета, които ме гледаха много, в един миг дойде и каза, говорите ли английски? Казах не. Но в това време нашата менеджерка Таня Андреева беше до нас. Казах, Танче, моля те. Тя дойде. И какво ми каза момичето? Това е много лично, но аз го споделям. Тя каза, вижте, в отминал живот вие много сте сбъркали в духовната сфера. Вие сте членували в секта, която е заклеймявала майчинството. И в този живот вие ще платите много тежки данъци. В това време Гуру Май направи някакъв знак и тя изчезна. Никога няма да забравя тези думи. В моя живот аз платих и плащам тези данъци. Аз отгледах моите синове-близнаци сама от 2 години и 8 месеца. Имам 3 внуци, имам и правнучка. Всички са минали пред мен. Мисля да съм изчистила тази ръжда, ако наистина съм сбъркала в духовната сфера.
всичко останало, мисля, че тук зависи от нас. Какви да бъдем? Да бъдем добри, да бъдем съпричастни, да бъдем отзивчиви. Аз много се старая в тази сфера, но в нашия материален свят това е много трудно. Но продължавам да чета тази безкрайно интересна литература. Но пак повтарям за себе си, аз безрезервно вярвам в съдбата. Всичко, което аз се опитах по някакъв начин корено да променя, всичко излезе наопаки. И сега се шегувам с една фраза: няма да размивам Бога с моите планове. Нека да съм, не ще видим какво ще бъде.